Черно море се доближи на точка от четвъртото място в класирането на А-група. Тимът на Георги Иванов победи Локомотив Пловдив с 2-0. Черно море записа първата си победа в плейофите на А-група след заслужено 2-0 срещу Локомотив. Игровото предимство на домакините беше материализирано още в 17-та минута, когато Денилсон Бергон си довкара след удар на Живко Атанасов към вратата на гостите. Варненци можеха да решат нещата скоро след това. Бакари бе повален в наказателното поле и съдията Станислав Ставров отсъди дуспа. Потърпевшият застана за топката, но ударът му срещна горната греда. Това бе общо петата пропусната дуспа за Черно море от 7 отсъдени от началото на сезона. След почивката отново гредата спаси гостите, този път след пряк свободен удар, изпълнен от Валери Домовчийски. Все пак в 83-та минута Бакари се реваншира за пропуска си от дуспата, като оформи крайния резултат 2-0 за Черно море. Наградата за играч на матча обаче отиде при автора на първото попадение Денилсон Бергонси. Доволен съм от начина, по който играх, който подходих към срещата. Ако мога да бъда днешно недоволен, е това, че имахме ситуации, които фащахме отбора на Локомотив разреден, 6 на 3, 5 на 3 контратаки, които не можахме да развием. За мен това е едно престъпно съдейство. Няма значение дали, примерно, и отбора пак може да загуби, но начинът, по който проведе матч днес съдията, е просто уникален. Такова нещо не съм виждал.